Сашо Диков, ами... Не, в смисъл, те си остават за мен си и така, не мога да... Така, не искам да ги казвам, те са лично мои причини. И така. Вързи с нещо свободно или нещо? Не, сега смисъл, аз съм си преценил, това са си моя избор и така. Къде повече ти си играе, навън или в България? Ако питате мен, искам да излезе още в чужбина. В смисъл, ако има вариант. Все пак съм на 33 години, ако мога още една година. Така. А реално ли е? Дали има оферти? Но чакайте, в смисъл... Всичко може да се случи, нищо не се знае. Спас Девев каза, надявам се Мартин да преосмисли и да остане. Положение няма как. Марко, при евентуална смяна на ръководството, би ли се замислил за оставане в Локомотив? Всичко е възможно. Добре.